Следата нищо вече някъде за 2 месеца. Те си изобщо да се притеснява. След всичките, с някакво такова толкова лъчезарно лице. Какко си миле, ако ми паднеш. И момичето, дето е супер такава, нали, скромна и много притеснителна. Напротив, изобщо не си. Виж колко грозна сграда. Ужас. Ние си нямаме такива грозни сгради. Чак толкова грозни. И тук има доста грозни сгради. Папараци. Това къде е центъра? Браво, ние затова те водим с нас. Пускаме да го дообщува с ръки. Викам център, не мога да се какъв център. Център. А ти говориш ли се ръбски? Трък? Трък. Трък. Но тук има глава в нищото. Верно, глава. Чакай сега. Бюст. Това се казва. Не бе, знам бе, братле. Изглежда като глава в нищото. Много си е глава. Да, ми глава си. А малко позите на Гео Милев. Къде прилича малко? На кой прилича? Аз чух на Георги Георгиев и ми стана смешно. Или може би на онзи немец с нощи. Да. Да, Товалинска, като неговата прическа. Неговата прическа, като порасне обаче. Стане голям и зрял мъж.